И аз ми казах, че няма да остана да живея повече вкъщи. Днес сме в офиса на Cash Credit в офис Враца, за да разберем какво го прави предпочитано място за професионално развитие. Как бихте описали работния ви ден в Cash Credit? Работният ми ден в Cash Credit е много разнообразен, а работата се състои както в офис, така и извън офис. Работата е изцяло в екип. Колегите са изключително мотивирани и ентусиазирани и работният ден минава с лекота. Какво отличава Cash Credit като работодател? Cash Credit е високотехнологична компания. Осъществяването на връзка с отдели и колеги от централното управление е много лесно. Работата е изцяло в екип. Какво означава за вас като работодател Cash Credit? За мен Cash Credit означава много. Преди 9 години започнах като втора работа тук на шега. На мен ми даде много. Дава ми сигурност, дава ми финансиране, дава ми спокойствие и стабилност. Какво за теб е Cash Credit? Cash Credit за мен да работя на самото място е доста динамично, интензивно, но работата не е свързана само с офис. Има неща, които са извън офис, както и добър екип от хора и прозрачност. Cash Credit не е просто работно място. То е среда, в която професионализмът се развива, а успехът се постига заедно. Здравейте, уважаеми приятели на подкаста Гласът на Враца. Може би се изненадвате, но този път в ролята на водещ ще бъда аз. Изключително ми е приятно да седна на този стол. Цветан Тодоров се казвам аз и за голяма част от зрителите в нашия град смятам, че така са ме виждали, но в друга роля. Днес всъщност ще се потопим в една по-дълбока история. Тук съм по покана на Ивето. В днешния епизод ще си поговорим за предразсъдъците, тъй като голяма част от нас сме свикнали да имаме такива. Да преценяваме хората от пръв поглед, без дори да ги познаваме, без да знаем тяхната история. Затова смятам изключително важно да покажем днес истинското лице на Ивето, такова каквото не сте го виждали до този момент от съдържанието, което качва тя, тъй като зрителите имат възможност просто да видят една малка част от това, което всъщност си ти. И преди да започнем, благодаря ти за поканата и за това, че днес така ще разголиш душата си пред мен. Искам да ти благодаря първо за това, че прия поканата ми, че днес си тук и да започвам. Преди да започнем, как си? Как се чувстваш? Добре съм. Отпочинала съм. Ти? Аз също, но това не е от значение в момента, тъй като в момента ти си лицето, което застава пред мен и така се надявам да си готова да покажеш себе си Готова съм. в една по-различна светлина. Нека да започнем от твоето детство. От това, че всъщност ти не се раждаш по стандартния начин. Да. На стандартното място, Да. където всички сме свикнали да се случва този процес. Ти всъщност се раждаш вкъщи, нали така? Да, вкъщи се раждам. Майка ми и баща ми тогава са живяли в Койнаре. От Койнаре е баща ми. И фактически, докато майка ми е получила болките и докато е дошла комшийката, която е акушерка, вадила се на линейката и аз буквално, докато дойде от Червен бряг линейката, вече съм била изродена от комшийката ни, която е акушерка. И тогава вече, нали, след като пристига линейката, аз отивам в Червен бряг, нали, вече, но съм се родила вкъщи. Не по стандартния начин. Не по стандартния начин, именно. Смяташ ли, че това по някакъв начин предвещава, предначертава твоето бъдеще, твоя път? Може би до някъде, да, защото при мен нещата винаги се случват нестандартно.
И може би до някаква степен, да, има някакво значение. Добре, но как те кара да се чувстваш това? Ами, не знам, не съм се замисляла като цяло, но ми е винаги било интересно, забавно даже как съм се родила и така. Да, защото предполагам, че в миналото, когато си била така в, може би, тинейджърска възраст или по-малка, тогава обикновено, нали, започваме сами да се запитваме, да ни е интересно как, по какъв начин са се случили нещата, как сме се появили. Да. Предполагам си задавала такива въпроси Да, да. на семейството си. Те всъщност как виждат твоето появяване? Ами, майка ми, не знам, не е имало някакъв такъв по-странен разговор. Просто ми го е разказвала, но не е имало нещо друго. Като да задълбочите, Да, не сме задълбочавали. да влезете в емоция и Да, така нататък. просто Да. раждането ми е толкова неестествено, колкото мен самата. Смяташ ли, че това се дължи на едни така по-обтегнати взаимоотношения в твоето семейство или не? Не, раждането ми не мисля, че Смяташ, че така е трябвало да стане. така е трябвало да Искала стане? съм по-бързо да излезна. Ами, най-вероятно да. Това не се случва на всеки, Да. така че интересна история, интересно начало бих Да. казал. Но кажи ми в такъв случай, ти освен, че се раждаш по този начин, Да. след това пътят на живота ти е изключително труден и трънлив. Тоест, това силно появяване, това силно желание от твоя страна, макар и несъзнателно, да излезеш на бял свят, всъщност след това... Той живота ми винаги е бил борба, като цяло. Аз още от дете така много бързо трябваше да порасна, да започна да мисля като възрастен, въпреки че съм била доста малка. Много често съм се грижила и за моя брат. Била съм на разликата ни е 10 години, примерно на 11-12. Правила съм му млякото, сменяла съм му памперсите въобще. Имаше период, в който съм се грижила за него, защото примерно или майка ми работеше, или пък при други обстоятелства. И не само това, много са нещата, които са ми по-така трудни били. Добре, а всъщност след Коинаре, където всъщност ти се раждаш, до каква възраст си живяла там с семейството си? Аз като цяло съм живяла доста малко в Коинаре, може би първите няколко месеца, даже дали има толкова. И след това имаше един период, в който съм живяла то в Коинаре, то в Габърнопещене. Един такъв период, в който аз съм като една чанта, която просто я разнасят днес тук, утре там. Много малко съм, може би ако трябва да съберем всичките години, нали, общо така да го сформираме като години, може би са около 3, но не са последователни, а са откъснати прямо няколко месеца и така. Може би около 3 години да са максимум 4. Нещо такова да е било, но аз повече съм си израснала на Горно Пещене и там съм отгледана от баба ми и от дядо ми. Да, това Да. щях да спомена и аз. Всъщност, резултат от това, че ти се местиш в различни населени места, и това, което споменах в самото начало, е, че всъщност твоите родители са имали изключително обтегнати отношения, което неминуемо се е отразявало и на теб самата, пък предполагам и на твоя брат. Каква е разликата във възрастта на теб и на брат ти? Тя е 10 години разликата ни. Имаше период, в който като съм била, нали, по-малка преди той да се роди, за да не съм при тях, мама, нали, така казваше, че за да не гледам какво прави баща ми и да не гледам всяка вечер скандали и така нататък, затова ме е оставила на пещене при баба ми и при дядо ми. И общо взето вкъщи постоянно си имаше типичните семейни проблеми след употреба на алкохол,
баща ми, примерно, да посяга на майка ми, да има скандали. И те, общо взето, са просто от алкохола. Вцепва си се в нещо и така започва скандала. Не е за нещо съществено, за някаква дреболия. Буквално това ще го преместиш тук и той вече скандала е готов. Да, аз далеч съм от мисълта, че това са ситуации, които са останали само в миналото. Въпреки, нали, годините, в които живеем, въпреки всичко, което ни се дава, въпреки примера, който получаваме и от социалните мрежи и така нататък, а, това е доста често срещано явление и смятам, че има изключително много хора, които към днешна дата продължават да живеят по този начин. И аз смятам, че това твое желание да застанеш и да говориш за детството, за болката, за всички тези неща в момента а, е изключително полезно за тях, тъй като всеки може да си вземе по нещо малко, което да бъде мотивиращо за него и по един или друг начин да може да преодолее това. А ти самата, какво си спомняш от най-ранната детска възраст? Тоест, винаги ли са били до толкова обтегнати отношенията? Винаги ли е имало скандали между родителите ти? Винаги ли е имало тази злоупотреба с алкохол? Има ли нещо Да. хубаво, което си спомняш, което така се е запечатало в душата и в съзнанието ти? Най-първите ми години винаги съм си спомняла такива скандали. Хубави моменти имало е, но те са много малко. Тези хубави моменти, повечето, за съжаление, са лошите. Винаги си имало това с алкохола, с нали, злоупотребата, с агресивното поведение, с физическото насилие. Нали, сега върху мен не е имало физическо насилие и някакви такива неща, нали, с мен, но като цяло ти като седиш и като гледаш как примерно обиждат, бият майка ти, и ти го виждаш това от баща ти, и това се случва всеки ден. И обикновено майката казва, че търпи всичко това заради децата. И аз сега, Да, като така я сме попитам, свикнали наистина. да, и тя сега как го казва по същия начин. Аз казвам, не може да търпиш нещо заради децата, защото тези деца страдат. Аз познавам и хора, които и в момента са в такова състояние, имат деца, и те казват същото. Не, децата страдат много повече, когато седат и гледат, защото те намразват родителя, примерно бащата, който упражнява този тормоз. Те го намразват. Както аз съм имала ситуации, в които съм намразвала моя баща, защото то вкъщи нямаш спокойствие. Ти няма как да обичаш един човек, който постоянно го виждаш, който е агресивен. На колко години за първи път стана свидетел на подобно отношение? Може би съм била на 3-4 години, спомням си го. Може, то със сигурност имало много предишни случаи, но аз просто това ми е останало първия спомен като дете. Била съм може би на 3-4 години. Тогава той като я удари, аз станах да я защита, направо се развиках и той тогава ми взе страха, защото ми се развика. И аз се изплаших буквално. Кои са думите, които все още кънтят в съзнанието ти от този момент? Забравила съм ги, но си спомням картината. Наистина от силния шок може би съм забравила думите, но си спомням картината. Така в главата ми се върти. Връщаш ли се? Тоест, казват, че времето обикновено лекува и тези неща по един или друг начин се изчистват от съзнанието ни или свикваме с тях и ги приемаме. Смяташ ли, че към днешна дата ти си човек, който е приел това и просто го е оставил в миналото си, или все още по един или друг начин играе роля в твоите решения, в твоето бъдеще като цяло? Примера, който съм видяла в моето семейство ми е като пример за напред какъв мъж до себе си да нямам, защото като съм виждала този семейен модел, който се е преповтарял, и сега като съм в някакви... То в момента нямам никакви отношения, защото съм необвързана, но за бъдеще реално много бих подбирала така човек. Аз самият аз смятам, предполагам и ти си правила някакви изводи за себе си, че а,
детството и това, което сме виждали, това, което ни се е случвало, всъщност предначертава и нашето бъдеще. Смяташ ли, че именно тези картини, на които си ставала свидетелка в най-ранна детска възраст, пък и след това, по някакъв начин са поставили една бариера пред теб, която към днешна дата ти пречи именно да създадеш едни стойностни отношения, които така да излекуват раните. В момента ме е страх да излизам на срещи и така нататък. Може би още някакси... просто някакси ме е страх. Не знам защо. Може би от детските ми години, от последната ми любов, може би заради това така ме е страх. Страх ме е да не попадна отново в някаква така ситуация. Капан, да. Да. Именно защото и аз така си мисля, че винаги се свързваме с това, което сме преживяли и докато то не бъде преодоляно от самите нас, няма как да продължим и да създадем нещо стойностно, но за това ще си говорим след малко. Освен това, че ти по един или друг начин си била спасена, ако може така да го наречем, или твоето преместване при баба ти и дядо ти се води като спасение, ти всъщност там получаваш ли любовта, от която имаш нужда Да. и разбирането най-вече, тъй като това е изключително важно за нашето развитие и за изграждането ни като хора. Да, дядо ми беше много добър човек. Той беше така... беше учител, завършил е първо за поп. Дълги години е преподавал тук във Враца в много училища по география. Освен това е бил и диригент, кмет също и много се занимаваше с мен. Така, ходили сме на различни мероприятия с него. Той така от дете ме учеше много на народна музика. Той като беше диригент в хоровете и пееше, доста често като дете, почти всеки ден сме пели различни песни народни, ходили сме по различни фестивали. Много се занимаваше с мен и доста така стабилни основи ми беше изградил. И аз бях в детската градина, аз можех да чета, да пиша. Спомням си, че в детската градина можех да броя до 100. Страхотно. Аз наистина бях много напред с материал, обаче като станах втори, трети клас и родителите ми се сетиха, че ще ме взимат в София да уча при тях и стана едно разместване. Днеска учиш тук, утре учиш там. Аз съм учила в сигурно 17-18 училища. Аз съм местена буквално навсякъде. А това са баба и дядо от страна на майка ти или от страна на баща ти? от страна на От страна на майка ми, майка от ти. страна на баща ми, при тях не съм седяла много. Някоя вечер в годината веднъж. Като цяло те никога не са... Все едно никога не са ме приемали, че съм тяхно дете. Да. Тяхна внучка. Да. Добре, но когато всъщност ти не живееш при родителите си, когато си далеч от тях, какви са били взаимоотношенията между тях? Споделяли ли са ти? Успокоявала ли се ситуацията по някакъв начин? Не, това си е било същото, само че аз съм била свидетел там, била съм си на село и се радвам за това, защото при баба и дядо съм си получила много по-добро възпитание. Радвам се, че съм останала там. Да, за съжаление, историята знае много такива ситуации, които са се случвали, пък и в наши дни има изключително много деца, които се отглеждат от баби и дядовци и всъщност не се радват на любовта на родителите си, на майка си и на баща си, която всъщност доколкото и да се опитват бабата и дядото, според мен това не може да замени обичта. Не може. Те пак ще ти липсват и си плачеш някой път. Случвало ми се, нали. Но сега вече като по-голяма, като разсъждавам, нали, по-добре е било, че така е станало. Тук майка ми просто е оцеляла в десятката. Добре. Просто по-добре е, че А баба ти и дядо ти какво ти казваха за ситуацията? Тоест, предполагам, ти си им споделяла, нашите имат проблеми, карат Те се. си знаеха от мама. Те много пъти са казвали, нали, мама да го остави и така нататък, но
Не знам защо тя толкова години не се е наемала да направи това нещо, но те си го знаеха, те не обичаха, той не идваше на село често, те въобще не го обичаха баща ми. Добре, а може ли тук да говорим за една друга ситуация? Тогава майка ти, доколкото ти ми спомена в началото на разговора ни, е казала, че търпи тези отношения, тази агресия срещу нея, именно в името на детето. Но когато детето вече не е част от семейното огнище, от семейното гнездо, тъй като ти след това се местиш и отиваш да живееш при баба ти и дядо ти. Когато вече не си част от това гнездо по един или друг начин, тогава какъв е смисъла да се търпят подобни отношения? Тя много пъти е казвала, че е било страх, защото ако го остави, щяло не знам си какво да направи и така нататък. Така че тя, общо взето, хората, които не искат да направят някаква промяна, те винаги си намират оправдания за мен. Да, по-скоро Просто ти си винаги била си част от намират, оправданието. да, просто винаги си намират оправдания, според мен. Да, защото аз разбирам ти да си живяла, нали, заедно с тях през целия период и това да е било смисъла, нали. Просто, може би, че те прекъсвам, не е била психически готова да Да, предприеме. все пак тогава времената са били и други. Това се случва в периода коя година? Може би 2007, 2008, 2009, това е било много Да. давно. Нали, тогава нашето общество все още не е било озряло за подобни крачки и това е било доста често срещано, въпреки че и сега, доколкото и да сме озряли, не мисля, че... Да, сега вече го криминализираха домашното насилие отскоро. Преди Смяташ ли, че нямаше... има ефект? Аз мисля, че има много семейства и много жени, които търпят подобно отношение към себе си, отново пречупвайки го през това, че децата трябва да Аз имат... познавам сигурно 80% от жените, които познавам, имат под някаква форма в къщи някакво такова психическо насилие или примерно физическо насилие. Аз познавам много хора, много мои приятелки, които имат мъже, нали, и жени, които са семейни. Това си е масова практика при мъжете, психически да тормозят жените си. Просто това си е нормално. Добре, но когато двете страни виждат, че тези отношения не могат да продължат по една или друга причина, т.е. случват се системни караници, физическо насилие и така нататък. Защо? Аз това винаги съм се запитвал. Защо тези хора просто не си кажат край до тук и да започнат един нов живот, едни други отношения, които да са по-пълноценни за тях? Много жени не са психически готови да го направят това нещо. Защо? Смята се, че в днешното общество, в днешно време, особено, нали, млади момичета, идеята е да бъдат силни и независими, именно за да могат да правят такива крачки. Да, но те са само на думи, силни и независими. Много малко са жените, които могат това да го направят. Тоест това е някаква маска и, да речем, грешна представа, Да, която се силна и създава. независима жена означава ти, този, който така се държи с теб и те обижда, това означава, че ти трябва да го напуснеш, ставаш и си тръгваш и си се оправиш сама. Изнесеш си примерно някъде на квартира или ще се върнеш при родителите си с детето или където и да е при приятелка, ще останеш, ама няма да седиш и да го търпиш. Иначе силна и независима. Ти ако си силна и независима, ти няма да си при тоя. И да Каквото го и да ти търпиш. струва това. Да, аз познавам доста хора, нали, не доста, но някаква част жени, които наистина можеш да кажеш на тях, че са силни и независими, защото си гледат децата без мъж, работят си. Мъжете даже и една стотинка не им дават. А какво работят? Тук е важно да уточним това нещо. Ами Много от обществото, нали, обществото ни е свикнало. Да, но работят от сутрин до вечер. И наистина се сутрин до скъсват от вечер. работа. Работа, която, нали, работи всеки Легално. средно Да. българи, нали. Не говорим за нещо друго, тъй като Да. сме свикнали така да имаме една различна представа, че жените, които са сами, които отглеждат сами децата си, които изглеждат така, да кажем, като кифли, поддържани, които се грижат за себе си, всъщност работят нещо друго. Не работят легално. Доста така дами познавам, може би 7-8 дами, които така са самотни майки и наистина за тях може да кажеш, че то няма откъде да ги пипнеш просто. Тя наистина си е силна и независима жена, а другите са просто
така си го говорят. Да, колкото да са част от Да. тренда, ако може така да се каже. Да, това е много важно да го уточним, защото именно в началото на епизода говорихме за предразсъдъците и ти като една дама, която е минала през различни ситуации в живота си, може би имаш представа за това какво и как искаш да ти се случи в живота за в бъдеще, какво семейство искаш да имаш и така нататък. Но кажи ми, какво не успя да преодолееш от детството си? От тези картини, които са се запечатали в съзнанието ти до ден днешен? Може би загубата на баба ми и дядо ми, така тя беше доста бърза и Да, това говорим за си... разлика от 20 дни, нали така? Да, това беше доста така тежко и още си го изживявам, защото си ми липсват. И това е общо взето. Друго, аз никога не съм била народ на някакви неща, примерно на неща, които съм имала и в детството си, примерно материални, после след това съм ги нямала и така нататък. На мен това не ме интересува. Единственото нещо, за което съжалявам, това са баба ми и дядо ми, за нищо друго. Успяваха ли да задоволят твоите потребности? Да, винаги. Чисто и емоционално, Да, и винаги каквото съм финансово? искала, винаги са ми го купували. Дядо ми се занимаваше повече с мен, постоянно бяхме с него на някъде. Баба ми по-така, въпреки че аз съм отгледана доста строго от тях, защото на мен не ми даваха примерно да излизам с момчета. Аз съм била примерно 7-8-9 години. Аз не можех да излизам с момчета. Ако в компанията ми имаше момче, аз бях прибирана. Добре, но ти реално на каква възраст отиваш при баба ти и дядо? Ми още в детската градина. В детската градина. Окей, съвсем ранна детска възраст ти отиваш при баба ти и дядо ти. След което при тях, доколкото разбирам, основно нали, дядо ти се е занимавал с теб и така нататък. Усещаш ли си липсата на женската фигура в този момент? Не, тя баба, просто тя не се занимаваше с мен така като с дядо ми, нали? Но иначе постоянно си ми готвеше разни неща, водеше си ме на сладкарница, като стане 4 часа в село. Нали, просто така дядо ми се занимаваше, той като беше учител и се занимаваше така повече с мен. Докато баба ми беше по-така, тя беше по яденето. Хайде, Да. да. Съвсем тривиалните Да. дейности, с които се занимава една домакиня. Аз бях много креативно дете. Просто. Така ли? Да. Сподели нещо. Аз не можех да излизам, нали, не ми даваха много да излизам. Имах 2 момиченца, с които можех да излизам и като стане 4 часа, най-много да отида да си купя сладолет или нещо друго. И, примерно, на мен ми даваха тогава по 1 левче, но това 2006-2007 1 левче си беше много. Много пари, да. А пък ние в Горно Пещене сме доста голям род министрите и буквално цялата улица сме само... Те вече продадоха къщите, но цялата улица ми беше рода, така да го кажа. И като стане 3:30 и аз минавам през всичките къщи да ги видя какво правят и те всичките ми даваха по 1 левче. И като мина в 6-7 къщи по 1 левче. Вие сте били затворен комплекс там. Ако може по този начин. До моста, до след моста даже, имаше всичките Дай къщи. ме една гостенка в студиото. нали, От самото начало. И аз отивам на центъра и си пазарувам и като си дойде с толкова много неща и баба ме питаше откъде толкова пари. Накрая ме хванаха какво правя, ама те всичките ми роднини, като мина през всичките да ги видя какво правят и те всеки, ето ти си не... Те така ми казваха, не знам защо. Ето ти вика да, едно диалект, левче, така. да, такъв диалект. Едно левче да си купиш сладолети. Аз като се върна с цял плик. Сладки неща. Трябваше ли да спестяваш все пак, нали? Не. Задоволявах, връщах се с 0 лева. Добре. Дъвки ще си купя за последните стотинки. Също имаше едно нещо, сега ще кажа. То не е много заказано. Аз много обичам кучета, наистина. Имахме 3 кучета и те 3 кучета бяха се учили така по едно и също време да родят кученца. И аз много си играх с кученцата и бях решила, че ще ги качвам на Сейвано отгоре. Аз обичах там да си играя, понеже баба ми не можеше да ме закача, пък тя беше все какво правиш тук, там, няма там да играеш. И аз ги качвах всичките горе. И примерно като стане 6 часа, трябваше нали, да слизам.
И 6 часа като стане, аз почвах да ги метам. Да, нищо им нямаше на животинките, не се притеснявай, нищо им нямаше. Добре бяха, само после ги напръсках с райд за хлебарките. Тогава наистина ядох бой. Имаха болки. Не, аз мисля, че това трябва да го изрежем. Защо? Това ще е много забавно. Добре, продължавай натам. Много защитници на живота. Нали? Това изглежда всичко. Нищо нямаше на кучетата. Живи и здрави си бяха, играхме се с тях. Усещаш ли в момента колко защитници на животните и така нататък ще Добре, това ще го нападнат в кътна. коментарите? Смисъл. Ще го кътна. Аз обичам кучетата. Това ще Обичаш го ги, ама изрежем. това с хвърлянето не беше много добре заказване. Добре, само ще го изрежеш малко. Да. Няма да слагаш хвърлянето. Добре, кой е най-така хубавия спомен, най-милия спомен, който ти е останал от твоите баба и дядо? Може би обичта, която са ми давали, уюта, който съм имала вкъщи. Когато съм се прибирала от училище, всичко ми е било подредено. Винаги ме е чакала храната на масата. Винаги всичко при тях си е било така, както трябва да бъде в едно семейство. А кога усети, че започваш да ги губиш? Аз не усетих, тя баба ми си тръгна и така, без да усетиш. И дядо ми 20 дни след нея получи инсулт и А И защо той си си тръгна тя? тя по принцип беше болна, имаше заболявания, имаше диабет, имаше и други заболявания и от това общо взето почина. И аз тогава всъщност не бях на село, тъкмо нашите бяха решили, че ще си ме вземат и бях в Койнаре. И дядо дойде да ни каже, си спомням тогава, че тя е починала и така. На 1 Как февруари. го прие? Аз много плаках. Аз първите 3 дни плаках много. И след това плаках още и беше ми много тежко. Въобще 2012 цялата година ми беше много тежка. Това по някакъв начин успя ли да озапти и да укроти отношенията в твоето семейство, тъй като станах ти си още била... по-зле. Тоест ти си тогава си съчетавала, може би, болката от загубата на твоята баба и същевременно болката от това, че твоята майка в случая е била жертва на домашно насилие. Каквато всъщност жертва неминуемо си била и ти. Неосъзнато. Да, но с мен не е имало конфликти, но вече след като починаха, то започнаха едни скандали, едни неща, други. Той започна да се напива, според мен, сега като връщам лентата назад и осъзнавайки, според мен самия алкохол е отключил някакви като психични проблеми в него, защото нормален човек, дори да се напие, тия неща няма да ги направи. Добре, когато беше трезвен. Съжаляваше ли за това? Не знам, честно, не знам дали наистина е съжалявал. Аз съм била много малка Не тогава. даваше ли си сметка за това какво е направил, за това, че ти си била свидетел на Не, тези ситуации? въобще не. По никакъв начин не се е случвало. Добре, но всъщност след първия удар ти си имала един промеждутък от 20 дни, в които да можеш несъзнателно да се подготвиш за това, че идва и загубата на човека, който те е изградил. То се случи без да го очакваме, просто той получи инсулт и си отиде. Това в резултат на загубата на твоята баба ли може да бъде? Със сигурност, да. Те много, въпреки нали, че се караха от време на време, си бяха така голяма любов. И дядо ми Да. можа да преодолее загубата на баба и получи инсулт. И така се случиха нещата, че и той си тръгна и оттам вече ни тръгна още на зле. Да, баба ми по принцип имаше доста имоти, доста земи, беше доста така, нали, неща имаше и така, нали, финансово, като ги обърнеш в пари, си бяха едни такива доста добри пари. И след като починаха, майка ми и баща ми общо взето нулираха всичкото от това. Твоя полза, Не. което е Да. изключително... И така.
Да, кога преодоля? Или изобщо преодоля ли тези две загуби? Не. Загубата на баба и дядо няма да я преодолея, ако ще и на 100 години да стана. Свиква ли се с тях? То си свикваш да си живееш с болката. От време на време се случва да се разплача 2-3 пъти в годината, нещо да ми стане по-носталгично, да се сетя нещо. Какво те кара да се сещаш за тях? Като видя нещо свързано, примерно с тях, наскоро като видях едни червени ябълки, се сетих за дядо, защото той точно такива ябълки ми купуваше. Така, като видиш нещо... Малките неща в живота, които... Да, просто виждаш нещо и се сещаш за този човек. Да, със сигурност е така, но има ли трудни ситуации, в които търсиш тяхното присъствие, търсиш тяхната подкрепа, дори нали, да не са до теб в момента, чисто физически? По някой път ми се иска да са до мен и да ми дадат съвет. Моята леля, като бях така по-малка, доста съвети ми даваше, казваше ми, когато не мога да взема решение какво да направя. Доста често като дете тя беше моя психолог. И след загубата на баба ми и дядо ми, тя много така ми помогна, нали, с говорене, много говорене. Ми помагаше в трудните моменти. Наистина, тя беше като мой психолог. Да, хубаво е всеки човек да има по един такъв психолог в живота си, дори да е някой близък или нали, роднина или приятел, за да може наистина по-лесно да премине през тези трудни моменти, тези ситуации. Иначе, има ли моменти, в които ситуациите, които си преживяла, като да речем това в най-ранна детска възраст, да си била свидетелка на домашно насилие, спрямо майка ти, да гледаш пиянските физиономии и действия на баща ти. И след това преместването в семейството на баба ти и дядо ти, връщането ти обратно, нали, опитвам се да обобщя ситуацията и тяхната загуба след това. Тоест това е нещо много за едно дете, което се е случило, което така невръстната му душа и съзнание са по някакъв начин успяли да превъзмогнат или да преминат през него. Това карало ли те да си кажеш край до тук, аз искам нещо повече, нещо хубаво да се случи? Аз съм казвала тогава и на майка ми, че не искам да живея повече с баща ми. Тогава съм ми го казвала и че не искам той да живее с нас, но тя така и не ме послуша. И аз един ден реших, че няма да се прибера вкъщи, защото и бях казала, че няма да продължа да живея този начин. И звъннах на един телефон, имаше в училищата навсякъде беше налепен, се спомням някога, 116 нещо, не си спомням какво беше натам. Да, все още е... Да, и звъннах на този телефон и се оплаках и им казах какво се случва и те ми казаха, изчакайте, нали, те ще дойдат и закрила на детето. След 2 часа беше в Койнаре и аз им казах, че няма да остана да живея повече вкъщи и отидох да живея при родителите на леля ми. И там бях 1 година, защото аз казах на майка ми, че няма да се върна вкъщи, да стоя повече с него, но тя не ме послуша. Майка ти как реагира на тази ситуация? Все пак се връщаме на това, че тя е казала, че прави всичко за теб. Тя малко по-късно и тя си тръгна. Да, но в случая, когато ти си казала край, аз не искам и малко или много си се молила и си казала, аз не искам да бъда тук. Колкото и да съм го казвала, тя не се е водила по моето мнение, а си е мислила някакви си нейни неща и така. Да, отново говорим за това, че ти не си била в центъра, всъщност както тя е казала в самото начало, че гледа твоя интерес. Да, и че не може. Трудно той ще я остави и така нататък и общо взето... Било е страх от последствията след това, че може да я преследва. Не, била готова просто за мен психически, защото жените е много трудно. Но говорим за дете. Детето смятам е най-свидното нещо, което... Ако знаеш какви жени познавам, какво търпят вкъщи всяка вечер от мъжете си, тя е просто бедна фантазия. Не го търпете това, жени. Да, просто не го търпете, а направо му дарете. И най-вече така бих се обърнал и към мъжкото съсловие. Просто жените трябва да си тръгнат от такива мъже. То има,
продължава да ги има и винаги ще ги има, според мен. Да. Но по някакъв начин трябва да се умят да го променят това нещо, което е според мен доста години труд и работа в тази насока, а не много мъже са готови да се поддадат на това нещо. Може би това, което на мен ми прави впечатление е, че е под нивото им, че няма да изглежда чисто мъжкарски, да изградят себе си чисто емоционално на по-различно ниво, което наистина да е пълноценно за семействата им. Пък и в крайна сметка, ако не искаш да имаш семейство, което да бъде изградено на добри основи, във всеки дом има проблеми, караници и Навсякъде. така нататък, това е ясно, но в ситуации, които излизат извън контрол, според мен трябва да си наясно в самото начало, когато създаваш семейство, дали искаш да живееш по този начин, дали искаш твоите деца да бъдат свидетели на такива ситуации или искаш наистина всичко да е както трябва и да не пресилваш нещата с допълнително такива агресивни състояния. Но както и да е, нали, хората са различни и тук е момента да се обърнем към всички жени и мъже. Сега, в някои случаи жените са виновни, нали? Не, защото търпят и позволяват на мъжа това отношение. Има случаи, в които и жените провокират, или не? И в тези случаи, Нали? в които аз... Нека да гледаме от двете страни на монетата. Добре, може да има ситуации, в които, примерно, жените провокират мъжете с нещо, но с каквото и да е да го провокират. Все пак са невинни. Не, имам предвид, че не трябва да се стига до физическо насилие с физическо Да, разправа. това е, нали... Независимо, ако говорим за изневерие, те и мъжете се изневеряват, и жените се изневеряват. И аз какви неща слушам, не е истина. Аз не харесвам такива отношения и не бих влязла в такива отношения, но както и да е. Но съдбата те връща някъде другаде. Когато всъщност ти вече си казала край, когато отиваш да живееш в семейството на леля ти, Мгм. за какъв период от време ти всъщност разбираш, че баща ти е с една от най-тежките диагнози? Аз една година живях там и после се преместихме на Враца с майка ми. И доста дълго време, 2014 се преместихме тук във Враца. И 2021 година беше точно на Великден. Сестра ми писа или ми звънна, не си спомням вече, и ми каза, нали, че баща ни е болен от рак, нали, да отида да го видя, че нали, не му остава много. И аз отидох, видяхме се и няколко месеца по-късно той почина. Каква беше тази среща? Ами, аз много се чудех дали да отида, тъй като аз не го бях виждала от 2014 година до 2021. Това са сигурно 7 години някъде. Не го бях виждала и отидох. Имаше на моменти неща, които ме дразнаха, нали. Изкарах си срещата, не съжалявам сега, като връщам лентата назад, но не беше променен, беше си същия човек, но те хората не се променят никога. Той един човек, какъвто си е, такъв ще си остане. Няма да се промени никога. Аз това съм го видяла по много хора. Добре, но диагнозата не го ли беше направила по-смирен? Не, даже беше още по-агресивен. На моменти, аз като съм чувала други неща, няма сега да влизам в подробности, хората да ни слушат се Ира. Но не го беше усмирила грамотно. Загубата. На Нека баща ми? стигнем до нея. Да. Си спомням, обадиха ми се по телефона да ми кажат. Една близка приятелка ми се обади да ми каже и Усещаше ли нещо преди това? Нещо караше ли те вътрешно така да бъдеш неспокойна, тъй като със сигурност има аз такива. усещам, когато нещо хубаво или нещо лошо ми се случи, просто имам такива чувства, лошо чувство, хубаво чувство, когато ми се случва нещо. Даже аз, като видя един човек и мога да преценя с този човек дали можем да си паснем, дали е добър човек. Познавам много енергията на хората и даже някой път, така като видя някой човек и си казвам, с той ще бъдем един ден приятели или примерно приятелки. Просто някакси Силно изразена интуиция. да, имам много силна интуиция и по някой път ми се случва такива, даже знам някой път, като ще ми звънне телефон. Го усещам. Интересно. Да, просто някой път наистина ви казвам, усещам но такива неща. тази загуба,
ти разбираш, казваш Еми, по телефона, след честно да ти което... кажа, не ме... Малко си поревах, имаше период, но сега повече ми се случва да плача. Напоследък наистина ми се случва на моменти да плача и то може би заради това, че съм нямала баща. Може би заради това. Обвиняваш ли го? Ми, по-скоро не, защото така е бил възпитан. Това е видял вкъщи, това е получил като възпитание и това е приложил то, който каквото е Добре, видял вкъщи. но и ти си видяла това вкъщи. Да, но възпитанието е много важно. Как си възпитан? Аз съм го видяла, но съм възпитана по друг начин. Да, но то неминуемо е оставило някакви белези в теб. Смяташ ли, че в един момент и това би се проявило? Ми, не знам. По-скоро за мен много е важно възпитанието, а не това, което си виждал вкъщи. Да, но несъзнателно те се сблъскват. Ми, Колкото и да се водиш от нещо. при мен лично не. Не знам. При други може, Надявам при се. мен не. Да, пожелавам ти да е така. Всъщност ти ставаш следващата жертва. Ай, Аз от тази гледна точка исках да направим тази препратка, че нещата са ни предначертани. да. Аз си мисля, че съм изкупила греховете на баща ми. И Трябва да защо? го кажа. Имаше периоди, аз бях много дълга връзка, откакто дойдех тук във Враца, след няколко месеца влезнах във връзка и тялото ученическа любов с течение на времето се превърна в по-сериозна любов. А, и последните няколко години нали, имаше периоди, в който аз наистина след като свърших училище, пораснах, започнах да търся себе си. Аз по принцип бях записала да уча в педагогика, но усетих, че това не е моето и просто го спрях. Имаше период, в който аз наистина търсех себе си. Тогава започнах да се занимавам с концертите. И имаше периоди, в които, нали, знаех, че това не е моето, но трябва с нещо, нали, да говоря за педагогиката, че не е моето и че с нещо друго трябва да се занимавам. И много исках, тогава си спомням, да имам подкаст и търсех постоянно в социалните мрежи, как се случват нещата, да снимаш студио и така нататък. И даже си бях наела студио в София и започнах да снимам. Там имаше едни пререкания, защо ще снимам, какво ще снимам. Тоест, трябва да бъдеш контролирана. Да, даже още преди това, още по време на концертите ми се случвало, си спомням, няма да се правя на един мой концерт. Аз тогава си казах, че просто нещата не могат така да продължат. Бях на един концерт, благотворителен, който организирах преди няколко години, 3-4 години, може би. И даже тогава на този концерт си спомням кои участваха в него. Беше Ивка Бебе, Боби Стар Репортър, с Моника беше също там и други изпълнители. И в този благотворителен концерт, той беше точно преди рождения ми ден, на 26 септември, а рождения ми ден е на 27 септември. И аз се прибирам вечерта след концерта и той ме посреща на вратата и започна да ме... Буквално сред ници ме посреща на вратата. И аз тогава си казах, че с този човек аз няма да мога да продължа да имам някакви отношения. Къде съм ходила, какво съм правила, при положението, че е наясно къде съм ходила и какво съм правила. И аз от тогава просто ми светна лампата, че аз няма как да продължа. Видя ли лицето на баща си в този момент? Да, обаче знаеш това какво си казах? Казах си, че дори баща ми не се отнася така с мен, не ме е докосвал. Да, може да е бил майка ми, може да е викал, може и на мен някой път да ми се е карал. Да, но ти вече не си в ролята на детето, Никога. ти си в ролята на възрастен и в тези Никога отношения. не се е отнасял по този начин с мен, собствен баща и някакъв друг да се отнася по този начин. А отнася ли се по този начин с майка ти, Кой? баща ти? Да. И аз започвах да виждам това, което съм виждала, да се Да, прилага защото в мен. вече си възрастен, нали, по-голям Да. човек, вече И собствени отношения. тогава си казах, че трябва да се прекратят тези отношения и беше доста сложен процес, защото имаше на няколко пъти такива разделени събирания за по няколко дни. Но наистина психически беше много трудно, защото Защо? той беше... За да направиш такава крачка, когато си бил в много дълги отношения, много трудно психически да издържиш на цялото напрежение, защото той първо идва едно
Нали, окей, разделяте си, примерно първите 1-2 дни, окей, после вече започва едно мазнене, аз повече няма да правя така, нали, аз вече съм го минала това и знам, че няма да се промени. Примерно сега ще Тоест кажа, ти откакто се прощавала и ти те разделихме. връщала. Да, откакто се разделихме сега, преди 1 година, първия 1 месец, окей, обаче ти да видиш втория. Тогава вече то след това идва една агресия, неприемане, започват обиди, заплахи, звънене, всякакви неща, следене, всевъзможни неща. И ти трябва психически да издържиш на това. Защото то е... Да, аз имам няколко познати и приятели, които са преминали през Просто подобни психически да отношения. отстоиш и да не се поддаваш, наистина е много трудно. Много е трудно, да. Спор няма, но А чувство, те са приключили. Аз за да приема това, за да предприема това действие, те чувствата ги е нямало. те Просто... обикновено по-рано си тръгват чувствата, нали, в такива Да. ситуации. Но Но защо го е правил това нещо? Всъщност ти, нека отново да отбележим, доста хора знаят, предполагам, но и много от аудиторията не е запозната с това, че ти си един от хората, които в близкото минало е организирал доста благотворителни концерти, за да подпомагаш на различни хора от Враца, деца, младежи и така нататък в тяхното лечение, нали, както споменахме. Тоест, ти правиш нещо, с което да бъдеш полезна на обществото, на въпросния човек, на въпросното дете или младеж и в крайна сметка ти се прибираш и за награда не получаваш от най-близкия човек до теб подкрепа, едно малко обичам те или нещо от сорта, а всъщност получаваш ритници. Да, аз си спомням, аз си посрещнах рождения ден на пътя. Тогава няма да го забравя. Много часа беше, аз го посрещнах на пътя. Прибирах се към вкъщи и така. Може би това са хора, които са емоционални инвалиди. Те не могат да преживяват никакви емоции. Те не могат да говорят нормално. Те си решават чрез агресия и чрез по физически начин. А ти каква беше в тези отношения? Аз бях по-емоционална. Аз винаги съм по-емоционална. По някакъв начин опитвала ли си се да го изкараш извън зоната му на комфорт, защото това също е, нали? Не, то просто Не, той си беше по-нервак и буквално аз не съм го провокирала по никакъв начин, но това си му е просто неговото си поведение, неговия си начин на мислене, Но, но това не е моето виждане за живот. т.е. ти искаш сега да ме опровергаеш, тъй като свикнали сме да вярваме и да виждаме в реалния живот, че момичетата и жените всъщност си падат по подобен тип мъже. Не си падам по такива мъже. Предпочитам някакъв, с който да ми е супер спокойно. Предпочитам да е човек, който да работи задължително. Да, това е работи. важно. Имам предвид да иска да се развива под работи, да не стои на едно место, да не чака да работи примерно от 8 до 5 и да се прибере вкъщи на дивана и да няма никакви амбиции и развитие. Аз искам да е човек, който иска да се развива, иска да гради, да върви напред, който да бъде да не е емоционално обран, все пак да показва някакви емоции, някакви чувства, нещо, защото в предишната ми връзка нямаше такива неща. Но все пак това ти е харесало за толкова дълъг период Може би, време в отношения. защото сме тръгнали от деца и просто когато тръгнеш в една такава връзка, вие тепърва започвате да пораствате, да си сформирате характерите и вече като пораснете и станете зрели хора и характерите ви озреят и тогава се сблъсквате реално с истинската същност на човека. Да, и това е така, но смяташ ли, че липсата на емоции, липсата на обич до някаква степен, ако може така да го наречем, всъщност е допринесла за това в отношенията ти, защото ти от най-ранна детска възраст всъщност не виждаш голяма част от времето тези емоции, не ги усещаш
и ти си свикнала по този начин. Заради тази причина, нали, поради тази причина ти продължаваш и в отношенията си да го пренасяш, защото на теб не ти прави впечатление. Ти си свикнала по този начин. Да, в обществото ни е насъдено по някакъв начин, че трябва да го има това нещо, но ти си свикнала. Какво научи от отношенията си в тази връзка? Какво научих? Научих, че трябва да си тръгна, когато го усетя. И ако можеше да е по-рано. Аз да се науча да бъда силна, съм се научила отдавна. Мислиш ли, Така че че- някаква любов отново няма да те заслепи и отново да се впуснеш в същите отношения, А, в същите не, повярвай ми. да не видиш истинското лице на човека отсреща и да се гмурнеш? Аз много усещам хората вече, нали. Тук последните години имам много така развита интуиция, просто усещам хората. И даже един човек, като го видя е така, даже на снимка, мога да преценя дали бих излезнала с него или не. И случва ли се тази интуиция да греши понякога? Не. За сега не, защото тази година не ми се е налагало да излизам на любовна среща. Да, но За други неща не ме е лагала, сега за любов не знам. предполагам, че това, че не си излизала или това, че не искаш да споделиш, че си излизала на такава среща, не значи, че ти всъщност не си в някакви отношения или в някакъв флирт с някого. Нали? Стана ти неудобно, може би, в този въпрос. А, Нали? Идеята ни е да покажем... Лечи къде работиш? Да. Това е професионализъм. Да. Лечи къде работиш? На този етап не излизам, не си оплътнявам времето с никой. И така, може пък за напред да излезна с някой. Възможно е. Да. Тоест, към момента по никакъв начин няма никакво мъжко внимание насочено към теб. То мъжко внимание има много насочено към мен и покани за срещи, Нали, да повярвай. дойдем на думата. Да, общо взето доста се опитват да ме изкарат на среща и да ме въртят, но Тоест, те пак си в... не Нали... става. Не, просто в смисъл не флиртувам, но така като си говоря с някой, примерно запознавам се с нови хора постоянно и някой примерно да излезнем, като разберат, нали, че съм необвързана и то се вижда на къде отиват, нали, нещата. Но не. Много Не е трудно твоето. някой може да ме накара така да искам да излезна с него. Да разкрием ли какво е необходимо за така да притежава като качество един мъж? За да... Просто трябва да го усетя. Той няма качество. И отново за интуицията говорим, може би. Да. Този усет, който... Да, или съдбата трябва да ми го изпрати. Да, пък казват, че съдбата обикновено ни изпраща хората, които търсим, когато спрем да ги търсим. Да. Когато се пуснем по течението, всичко се случва по нормалния начин, без да пренасилваме нещата. Да, на този етап... Вярваш ли в това? Вярвам, че се случват такива неща и че когато трябва да ми се случи, ще ми се случи. Просто още не е дошъл момент. Защо все още не си преодоляла болката от предишната? Повярвам, че съм я преодоляла вече. Там няма никаква болка, никаква емоция, даже не се сещам. Или просто не искаш да покажеш, че я има? Не, повярвам ми вече. Даже аз като го видя, не мога да повярвам, че сме имали някакви отношения. Добре, но не сте ли запазили добрите отношения, добрият тон по някакъв начин, нали? Да не изпитваш този гняв, който... Аз не изпитвам гняв, аз ми е никакво. Защото въпреки лошите моменти сте имали и хубави такива. Това не може да го отречем, нали така? То всяка връзка има и хубави и лоши моменти, но просто то е изчерпано и аз не се връщам назад. Не гледам какво е било преди, гледам какво е сега и какво ще бъде за напред. Така че аз съм приключила там, взела съм си уроците, които е трябвало да си взема и до там. Но има моменти, които те връщат там, както ябълката, която те е върнала към спомените за твоя дядо. За дядо ми, да, но спомени в момента да се връщам към
Това по-скоро не. Аз съм Искам видял да достатъчно, не можеш да ме убедиш в това. Сигурен съм, че има нещо, което малко или много те връща, така че... Връщаме, виж сега, може да е имало някакъв страничен флирт, нещо подобно, което Да ти е напомнило. не да ми е напомнило, ми да ми е взело акъла и да не ме кара да мисля за други неща и да се връщам в стара любов и връзка и така нататък. Значи все пак стигнахме до това, че има някакъв флирт, нали? Ето, успях да го извадя това от теб. Но не се връщам в миналото въобще. Дори за миг. Не. Дори за да си спомниш за някакъв урок от там, който да си вземеш. Не, аз не искам да си спомням нито за хубаво, нито за лошо. Загърбила съм го, така си ми е 300 пъти по-добре. Живея си живота, който искам да си живея. Работя си, изкарвам си парите. Това е по шаблон или не? Кое е по шаблон? Това не искам да се сещам, не искам... Не е по шаблон. Просто ти казвам, че аз съм била и така с моят баща, когато аз не съм го чувала 8 години, откакто си тръгнах, откакто се разделих с майка ми. Аз не го бях чула, не го бях виждала абсолютно нищо. Аз като зачеркна един човек от живота си, мен не ме интересува въобще. С Разбираш? лека ръка ли се случва това? Ами когато съм под емоции, в смисъл когато ти си ми направил лошо и си ми навредил по някакъв начин и си ми причинил някакъв дискомфорт, аз съм прекалено прощавам и в един момент, в който аз просто зачерпвам човека от живота ми и въобще няма сила на света да ме върне към нещо, даже да се спомням някакви неща, да тъгувам и така нататък. Не. А прости ли на тези хора? Аз не съм Господ да им прощавам. Не, просто съм си взела уроците. За самата себе си, просто за да ти... Така, разделяме се, всеки си е по своя път. Не искам просто да имам допирни точки, примерно с господин. Въпросът ми беше насочен от гледна точка на това, тъй като когато преминаваш през подобни емоции, през подобни ситуации и така нататък, ти започваш да събираш и да таиш в себе си различни случки, картини и какво ли не, неща, които кънтят съзнанието ти от отношения, от ситуации и така нататък. И в един момент ти емоционално постъпваш и си тръгваш. Обаче времето накара ли те да им простиш чисто за себе си, за да ти олекне, тъй като това тежи. Това е товар, който носиш. И ако ти не простиш, ти продължаваш да го носиш и да трупаш. Аз продължила съм си напред. Страх ли те е да простиш? Не ме е страх. Аз няма какво да му прощавам и така нататък. Просто не искам да ме свързва нищо с него. Не говорим в случая само за тази връзка, която си няма била. как да можеш да простиш на някой, който се е отнесел зле с теб и ти да можеш да му простиш. Това да му простиш означава да се върнеш при него. А на родителите си простили? Не. Ти към момента си... Аз си поддържам отношения с майка ми, да. Но... Това не може до ден да днешен... Не. И до ден днешен още си натяквам някои неща, които смятам, че не са били редни и така. Тоест не си могла да ги преодолееш? Аз съм ги преодоляла, но според мен не е трябвало така да постъпва, така да прави. Имало е много други възможности, но така се случва. Тя знае ли за агресивните ситуации в твоите отношения? Последствие, да. Вече разбра. Свърза ли ги с ситуацията с... Да, аз в началото не съм ми казвала всичко, но дойде един ден, в който просто трябваше всичко да й кажа и така се случи. Но тя ме разбра, не ми е казвала нещо, примерно. Не ти ли каза, ето сега видя ли аз на какво съм била подложена? Не, подкрепи ме и така. Имали сме си разговори за това. Което е правилно, нали? Отношенията ви сега с твоята майка сега са добре, но успяха ли да запълнят тази празнота, която всъщност имала в детството? Да. Да, майката винаги ще стане най-добрият приятел на детето и тя винаги ще е човека, който ще му мисли най-доброто, независимо
какво се случва. Тя няма да ти завиди, няма да... Винаги ще ти помогне за съвет, за каквото и да е. Прави ми впечатление, че когато подхванахме темите за прошката, за семейството, всъщност ти промени своя облик. Всъщност стана по-сериозна. Да, ето в момента показа своята усмивка, с която всички сме свикнали да те виждаме, но тази усмивка не смяташ ли, че е маска, зад която се криеш? То някъде бях чела, че хората, които прекалено много се усмихват, крият много голяма болка. И може би наистина е така. Аз от дете случвало ми се някой път, като получа двойка, съм била примерно 4-5 клас и да се усмихвам, като си получа двойка. И някои учителки така са ми питали как може да се усмихвам, нали? Просто това си е някаква защитна реакция, като маска. Не знам, просто така... И аз така Така мисля. се усмихвам. Просто не знам. Обичам да се усмихвам. Даже, пък когато ме е срам много от даден човек, избягвам очния контакт, да. Ако ме е срам от някой, аз навеждам поглед, обръщам се. Дори той да ме гледа, аз ще наведа поглед. Защо? Какво те е страх да видят хората в очите си? Срамежлива съм. Добре, нека да го наречем срамежлива, но това може би е и страх. Не го определям като страх, по-скоро като срам. Аз съм много трудна на първоначалните контакти с хора. Някой си мисля, че съм надута, просто съм супер срамежлива и в началото съм не толкова спреказлива и после вече ставам цял подкаст. Да, защото искаш да опипаш почвата най-вероятно и да видиш кой човек стои и до каква степен можеш да разголиш душата си пред него. Ти си ме виждал в компании, в които не познавам хората и в компании, в които познавам. Да. Че съм двете различни крайности. Или не можеш да ми затвориш устата, или не може нищо да кажа. Факт, така е. Имали сме различни ситуации заедно, но все пак за тази усмивка, която цял ден се разхожда сред обществото и задава въпроси, когато се прибереш вкъщи, предполагам, не си с нея. Сваляш я, оставиш я някъде, сваляш я в чекмеджето, до следващия ден я взимаш. Не, постоянно аз и вкъщи се усмихвам. Само единствено, ако нещо се ядосам на брат ми, нещо на бързогус. Така... Тоест тази усмивка е перманентно на теб. Да, тя си стои. Време. Да, тя си стои. Вкъщи се усмихвам и постоянно. Не те ли изморява? Човек не може да бъде нон-стоп. Даже аз като някъде се спръкна и нещо ми случи, аз пак си се усмихвам. Такова си ми е държението. Което е в резултат на различни ситуации. Да. Опитвала ли си се да плачеш? Плакала ли си пред някого? Пред някого? Аз мога да се разплача за много неща, така, като видя или като чуя, но ми се е случвало да се разплача. Ти сега искаш да ме разплачеш. Не, това е целта ни на този разговор. Въпросът ми е, че искам хората да разберат много детайлно твоята същност. Да, ти направа си, бе. Всички трябва, това е идеята, защото свикнали сме всички да са с предразсъдъци, свикнали сме дори и в коментарите, нали, нон-стоп излизат твои видеа, в които задаваш въпроси, в които си супер усмихната и така нататък, в които изглеждаш много добре винаги и хората малко или много пишат различни неща в коментарите. В обществото сме свикнали това да бъде съвсем нормално, особено в последните години, всеки да излива гнева си върху другите и така да се чувства окей. Тоест, за теб са писани всякакви неща. Искам да кажа, че хейтерите са как да кажа, това са хора, които не ги бива в нищо. Може би. Аз за няколко така от коментарите, които последно време съм чела и така и от преди за мен и съм цъкнала върху някои профили, направила съм си някакъв анализ за тези конкретни хора. Мога да кажа, че това са хора, които
Просто нищо не им се отдава, искат с нещо да се занимават, пробват тук-там, не им се получава и просто по-лесно е да започнат да те нападат. Примерно ти сега си тръгнал да се занимаваш с това, ма ти защо се занимаваш, ти как се занимаваш с това, имаш ли образованието да се занимаваш с това. Започват се едно нападане, нали, каква журналистка си и така нататък. Аз не определям себе си като журналист, аз се разграничавам от това. Определям себе си като уличен репортер, защото аз реално задавам въпроси на хората по улицата. Нямам образованието да упражнявам, нали, журналистическа професия, но не се определям и като журналист, просто задавам въпроси на хората по улицата. И моите въпроси винаги са били непровокативни, а са по-скоро за нашия град, нещо интересно, някаква тема, дали ще е с рекламна цел, дали ще е свързана с нещо друго, но като цяло гледам въпросите да са да стават и за деца, и за възрастни, да са интересни и забавни. И някои хора ги дразнат гледанията, успеха или примерно, че хората те гледат, разпознават те и ти успяваш малко в нещо, а пък те Те са видяли имат много малка част от теб. имат образованието за това нещо и пак не им се получава. Те са видяли корицата от теб. Всъщност всички виждаме корицата от теб. И я виждаме вече няколко години. Една година. Да. Окей. Аз съм останал с впечатление, че са поне 2, нали? Но може би защото с теб се познавам от много време. Да. Но хората виждат само обвивката, виждат корицата. И именно заради това аз смятам, че пишат, плюят. А пък идеята на този разговор в момента е да покажем, че за тази корица, под тази обвивка всъщност стои един човек, който като всички останали е преминал през различни перипети, през странливи пътища, но никога не се е отказал да следва основната си цел, това да промени начинът си на живот и един ден да живее един добър живот. Много малко хора биха стигнали до тук, ако трябва да извърват моя път от началото до сега. Много малко хора биха стигнали до тук. Аз сама съм си купила колата. Никой не ми е помогнал. Всички казват така. Всички казват, сега ще си кажа, аз сама съм си изкарала, съм си изкарала, нали, книжката, съм си платила курсовете, сама съм си купила колата. Аз работех в една хранителна верига, като свърших училище. Изкарах си пари, не ми стигнаха, изтеглих си кредит, купих си колата. Сама съм си постигнала всичко това. И как те кара да се чувстваш? Те са малки успехи, не е нещо голямо, нали? Това са едни малки победи, които имаме в живота си и съм сигурен, независима, това те прави независима, защото ти не зависиш от никой. Ти финансово не зависи от никой, освен от себе си. Така че единственият човек, който внася в банковата ми сметка, това съм аз. Никога не е имал друг, който да ми дава пари и аз да си купувам разни неща. Винаги сама съм се издържала. Но това може да се каже независимо жена. Така че никой не ми е помагал финансово. Даже аз още от дете, понеже аз имам алергична астма, имам астма по принципи. От дете съм си с телки. Парите, които са ми давали като нали, инвалидна пенсия, така да го наречем. Аз от дете тези пари съм си ги използвала лично за мен си. Тези пари са стигали от 10 годишна възраст до сега само за мен. И реално аз съм си се издържала от тези пари и никой не ми е давал нищо. Дори родителите ми, нали, са ми издържали от тези пари. После като по-голяма са ми ги даваха вече като джобни. И аз съм си се издържала с тези пари. Мама беше така, давам ти парите и ти се оправяй. Аз повече пари от тези не мога да ти дам. Ако искаш да си караш курсове, си карай. Ако искаш да ядеш, да си купуваш дрехи. То всъщност тези пари ти ги дава държавата. Да.
ако може така да го кажа. Мама работеше на една работа, гледаше и брат ми и нямаше как да се случат нещата, нали? Да гледаш и дете, и две деца, и сметки. И аз като ти подрастваш тинейджър си искам това. И тя тогава така ми каза, даваше си ми всеки месец парите. И така. Така че аз от много малка сама Си опитала и си минала. се издържам. Да, така че сега аз не мога, аз когато се запознавам с някой или примерно аз не гледам на мъжете банковите им сметки и така нататък. Нали? Смисъл, мен не ме интересува. Да, но това не е ли лесно в Следващата момента? връзка. То е лесно, но аз не би влезнала в такива отношения, защото ти представяш си, примерно, аз така лично си го представям, да бъда с някой, от който примерно ще изглежда отвратително или някой човек, който аз не го харесвам, да бъда с него заради парите. Аз не бих си го причинила. Но ти ще направиш компромис с себе си, т.е. ще бъдеш с този човек заради парите му, но няма да работиш, примерно, в хранителна верига, в каквато си работила. По-добре, че съм си работила и сега си работя друго и се занимавам с това и съм си постигнала всичко сама и няма кой да ми каже, виждаш ли то заради мен си това, което си. А не те ли изкушава Не. това, че можеш да имаш всичко и да не правиш Аз нищо? съм видяла като дете, че когато съм имала много, съм видяла, че там, където има много, няма много щастие. Така че по-добре си има и малко, но да ти е тихичко, да ти си е спокойничко, да излизаш с човека, който искаш, да обичаш човека, който наистина обичаш. Защото то после това ще се отрази и на децата ти, ако ти си с този човек само заради парите. Но добре. И по-добре да се взема с някой по любов. Не по пари. Това звучи като филм, но добре, кажи ми, ти имаш труден живот от самото раждане. Тоест, ти си минала през различни етапи, които са били трудни за теб. И в момента, нали, самия аз знам, че минаваш през различни етапи, трудности и така нататък. Дори реализацията на този подкаст носи със себе си различни трудности, различни перипети. Но няма ли в един момент това да ти омръзне и да си кажеш, аз от дете съм имал различни трудности, искам малко така свобода, искам някой мъж, който да се грижи за мен, който да ми даде свободата, пък майната им на обичта, Може нали? би аз съм научена по честния начин и няма да се случи по друг начин. И няма да ти омръзне. Не. Да се бориш. Не, аз не мога да допусна някой до себе си, който не харесвам. Ако ще, аз имам такива, които, нали, с някакви възможности, примерно ми се е случвало да ми разказват, нали, аз нямам интерес към него, но той се продължава да си ми разказва как, примерно, имал фирма, как не знам си какво, трети да ми се представлява с някакви други неща. С това ли мъжете опитват към днешна дата да свалят жените с Някой ама това няма как да материалното? стане. Поне при мен това не работи пред някой златотърсачки може да работи пред други момичета, но при мен като цяло не може да работи. При мен трябва един мъж, за да си ме спечели, трябва да има първото да е изключително умен. Сигурно да е по-умен от мен, за да мога да науча нещо от него. Защото ако аз съм по-умната, то ще ми е скучно. Ние за какво ще си говорим? Да. Трябва да има важно. богата обща култура, да можем с него да си говорим от планетите до политика, Това с до планетите какво и така нататък. Смисъл имам и предвид астрологията е малко... да мога да си говоря с всичко с един мъж и да е умен. Да, Аз не това. държа и не гледам финансовите неща и Но това е тренда в момента. Аз никога не съм се водила по тренд. А кога ще мине според теб? Кога ще си тръгне този тренд, тъй като Когато... той беляза доста съдби, доста защото отношения. така са възпитани момичетата, те са мързеливи, младото поколение не иска да работи и гледа по-лесния начин на живот, който може да им осигури, защото, примерно, родителите не са им осигурили един стандарт на живот и те си търсят някой, който да им осигури така този живот, който виждат в Инстаграм, обаче той не е реален. Дори В този случай ти също не си... и Преслава в едно видео си спомням наскоро в един подкаст коментираше как нали, седи в къщи с чокито на главата и гледа какво качват момичета от социалните мрежи. Пък тя казва, аз съм Преслава и не живея така, както нали, Да. това, което се качва в социалните мрежи. Това са просто едни снимки
а, публикувани, които са само за лайкове и да те видят хората. Реално и те дори инфлуенсърите, тези, които го качват това, не живеят. Не живеят по този начин. Да, всичко е маска, всичко е показност. Но да си легнеш с някой за пари и да живееш с някой просто Но аз се връщам отново на въпроса си, който така ти не съм пропусна. меркантилна. Ти всъщност описа, че това са момичета, които не са имали финансови възможности в детството и в тинейджърските години и те търсят това нещо за по-добър живот. Реално това, което аз разбирам от разговора ни, е, че всъщност ти също не си имала тази възможност. Но имам потенциала да го изградя и може да е след 2, 3, 4 години да достигна това ниво. А те нямат потенциала да изградят нещо свое и затова предпочитат да са държанки на някой, така ще им е по-лесно. Да, може би си права. И Ти ако имаш някакви амбиции от дете и примерно си имаш някакви мечти и следваш някакъв път, имаш някакъв път начертан, че ще си го следваш, а не да си седиш вкъщи и да ходиш на някаква почивка и да ходиш от къщи на почивка, дискотека, някакви такива неща. това е хубав живот. Аз не ходя по дискотеки. Вчера ми звъняха да ходя на дискотека. Аз даже да взимам интервю в една дискотека, аз предпочитам да си седя вкъщи и да си спя по това време. Тоест, Така но че това е тренд. аз съм демоде. Този тренд продължава. Той расте. Непрекъснато се създават взаимоотношения по този тип. А разликата в годините? Това е друга тема на друг Да. разговор, но на тях им харесва, това е модерното. Мъжете... Мен ми е интересно след едни 10 години, след едни 15 години, какво ще се случи и какъв ще е резултат от всички тези отношения, които в момента са в тренда. Мъжете искат да имат Имат млади бъдеще. жени. Тези жени, какво бъдеще имат? Те, като им изтече срока на годност, като станат на 40. Тогава Така ли да го стича кажа. срока на годност? Не, даже да. Преди, защото мъжете, като тези, които са на 50, са се взели 25 годишни, те ще се вземат после пак 25 годишни. Мъжете искат млади жени. Просто за статут е така за хората да ги виждат с млади жени, с красиви жени. Той, ако е искал да е с жена си, която е на неговите години приблизително, той ще е с нея. Това създава ли комплекс в младите мъже, в младите жени, че трябва да се случи точно по този начин? То като гледам, така се случва. Тоест, мъжете Млади жени да си искат... пащат някакви възрастни такива, които може да са им бащи и ги водят по почивки, купуват им iPhone и за тях iPhone 17 е нещо вау. Да, има и такива ситуации, но мъжете смяташ ли, че имат някакви комплекси, в които, да речем, от това, което виждат, трябва да се превърнат в образ на този и този, за да може след определен период от време да притежават до себе си тази, която е топ, изваяна, финна, нали? Те мъжете искат да са с много жени, те нямат... Въпросът е коя ще... Жените искат да са с много мъже, но не искат да си го признаят. Аз, примерно, защо не искам да бъда? Не знам. Ти можеш да искаш, но не искаш да кажеш в момента. Аз съм бъгната, казвам ти, аз съм бъгната. Аз не съм като младото поколение. Аз ако съм искала да са ми се случили много по-бързо нещата, но предпочитам да ми се случват по-бавно, да си го измина този целият път, но сама съм си го постигнала и един ден, както дядо ми ме е учил, че трудният успех се постига бавно и на него му е било трудно и той доста трудно е стигнал до положението, в което е бил, построил си е къща, било му е доста трудно, работил е като учител, събирал си е парите, купувал си е, лишавал се от храна, нали, такава по-луксозна, за да може, нали, да си събира парите и си е построил къща. За 10 години си е събрал парите, построил си е къща и имал си е цели и мечти. И когато ти си възпитана от такъв човек, няма как да се изкушиш от нещо друго. В днешно време всички искат да забогатеят бързо и през цялото време да са... Всички искат да са известни, ама с какво да си известен? С какво искаш да бъдеш известен? С Да, какво трябва искаш да да можеш те да свързват дадеш хората и да те нещо разпознават? такова. С какво?
М, И най-лесният начин е, ето сега предстои лято. OnlyFans. Ми, Дамите са популярни. да, OnlyFans или да започнеш да си правиш по-провокативни снимки, които да Да. си качваш. Социалните мрежи. И оттам в някакъв късмет да дойде човек, който така да може да задоволи потребностите ти Аз даже финансово, защото емоционално надали. много малко снимки имам такива. Даже аз такива снимки Защо ги качваш? по-бански в заден профил нямам. И ако имам, даже аз сега, ако си отворя Инстаграм, аз мисля, че нямам даже такава качвана в Инстаграм. Може да съм качвала нещо на стори от плажа, но на стори то да е било непровокативно. Аз нямам такива Момент само. Само да видим. Аз наистина ви казвам, че аз не търся такива... Може да имам някоя така хубава снимчица, привлекателна с някакви дрежки, но аз снимки по-бански в социалните мрежи нямам. Наистина. Тоест, ти по всякакъв начин си се опитала да не Нали, притесняваш имам мъжете. някои снимки, на които примерно съм добре облечена, накомплена. Но снимки по-бански през последните си 5, 6, 7 години. Може да съм качвала нещо като тинейджърка във Фейсбук, както всички сме си качвали от... Нормално е. Това е част от Но неща. просто наистина аз сега, ако върна лентата назад, че трудно ми зареже, тук нямам покритие, аз нямам такива снимки. Виж, аз не съм интересна за мъжете. Не съм сигурен. Добре, нека да насочим вниманието си към гласа ти, към проекта всъщност, Да. който в момента се реализира. От една година ми каза, какво те накара да предприемеш крачка към гласа? По принцип, на един благотворителен концерт сценаристите бяха дошли като водещи и тогава Сашо Вълчев, мисля, че се казваше, понеже аз много ги бъркам, той ми предложи нещо, в което така да хора от Враца, да направя нещо с хора от Враца, нещо като предаване, да ги представям там в техното студио. Нещо подобно беше, обаче тогава някакси се разминахме и той тогава ми каза с някакъв, нали, от Враца с някой човек да си направя екип. Нещо подобно беше, но това беше преди 4 години. И аз тогава писах на Любослав Ангелов, моят първи оператор, който много го обичам. Обичам те, Любчо. Тогава с него мислехме да направим нещо. Даже бяхме го кръстили тогава хората на Северозапада. И бяхме направили лого, обаче с него тогава се разминахме. И миналата година така писахме си, излезнахме лятото, видяхме се и започнахме да снимаме. И той измисли, не, всъщност двамата измислихме името, имахме няколко варианта, гласът на Северозапада, гласът на Враца. Той ми беше изпратил няколко варианта и накрая се спряхме на гласът на Враца. И след това ние снимахме с него, обаче той последно време нямаше време и просто се разминахме и той не можеше повече да продължи. Аз го питах какво ще правим и той каза, нали, продължаваш си сама. И така не сме скарани, защото някои хора си мислиха, че сме се скарали. Не сме скарани, просто пътищата ни се разделиха. Което е съвсем нормално в някакъв етап. Да, аз съм му казала, че винаги когато иска да се върне, може да се върне и да снимаме и да правим разни неща. Ние снимахме Азис с него. И така не сме скарани, просто ни се разделиха пътищата, но пък заедно сме си започнали. Аз това му казах, че ние заедно сме си започнали и си ми е сентиментално. Тоест не забравяш откъде си тръгнал. Да. Ако има нужда от нещо, аз винаги съм на среща за него, нали сега Любчо? Да, хубаво е. Каналът се развива и не е спрял по никакъв начин. И това се дължи на работата ти, както на теб, така и на Благо, който в момента стои зад камерата. И той е много зает и така, и аз съм заета, но все пак успяваме да... Но създава един различен облик на съдържанието, което се вижда, което се пуска в интернет и... Обработката и монтажа наистина и записването. Паснали сте си, т.е. отново си попаднала на
професионалист в Да. негово лице. Да. Така че, какво е бъдещето? Какво се очаква от тук нататък, тъй като в момента е края на един сезон на Гласът на Враца? Трябва да го обсъдим с колегата какво ще правиме. И така, не сме умислили, още не сме го изкоментирали така, но ще го направим. Да, аз знам, говорили сме, коментирали сме с теб също, Да. че обмисляш доста различни неща. Да, може сега да споделиш едното от тях. Ами аз мислех в края на епизода да Добре, ще се случи за това. края. То вече е почти края. Да, той е почти края на епизода. Така че преди да минем към това да обявим какво предстои, едно от нещата, искам да те върна отново там, откъдето започнахме. И да те попитам какво би казала на Евелина, когато е била на 3, когато се е наложило да се сблъска с всичко това, вече съзнателно и да стане голям човек. Тогава е станала голям човек, а сега от позицията на голям човек, как си би се обърнала? Да върви смело напред и че колкото и трудни неща да й се случват, рано или късно съдбата ще я възнагради с нещо хубаво и аз вярвам, че един ден ще имам семейството, което съм искала да имам като дете. Ще срещна човека, който ще бъде моят човек. Пожелавам ти го от сърце. Надявам се Благодаря. да се срещнем отново след... Ние се срещаме след Ние се срещаме често, но да се В срещнем студиото. отново Да, в студиото и да може Да. да се похвалиш с едни такива отношения и едно такова семейство, което значи, че пожелаваме и успех на канала да просъществува до тогава и дай Боже да се развие на едно друго ниво. Да. Иначе това, което искахме да споделим с Ивето и което всъщност ни хрумна минути преди да започнем да заснеяме епизода, е, че бихме желали с нея да стартираме един нов проект под шапката на Гласът на Враца и да може да разказваме вашите истории, да погледнем същността на различните хора от така по-дълбоко, детайлно и да може всеки един от вас да бъде пример за някой друг в нашето общество, тъй като в днешно време това е изключително стойностно и по някакъв начин да успеем да се преборим с тази показност, която има и която е фалшива. Надявам се, че не е било много трудно да застанеш и да разголиш душата си, така че мисля, че и има изключително много истории на други хора от града, от страната, които биха застанали с лицето си, биха разказали за своя път по начина, по който са го извървяли, така че да могат да бъдат примера за поколението, което идва след нас, което непрекъснато е в интернет и което според мен трябва да вижда по-качествено съдържание, така че да може да изгради себе си и да вземе частица от това, което вижда. Така че може да ни изпращате вашите истории или резюме на тях на имейл адреса на Гласът на Враца или да пишете в социалните мрежи на профилите на Гласът на Враца. Ние тогава ще се свържем с вас, за да може да ги разкажем и да ги представим на обществото. Сигурни сме, че има много такива, за това отворете още сега и ни запознайте. Може и да са хубави, не само лоши. Може да са хубави, може да са пъстри, може да са всякакви. Всеки човек има различен път, различна история. Не искаме да се вглъбяваме в определена насока. Затова аз още веднъж ти благодаря за поканата. И аз ти благодаря. Да водя и да говориш пред мен, да покажеш душата си такава каквато е, каквато не са я виждали хората. И се надявам след този епизод наистина да имат друг поглед и друго виждане за теб самата и ти самата към момента да се чувстваш по-спокойно и добре. Много ти благодаря и ти трябва сега да ми дойдеш ти на мен на гости. Това ли го очаквах? Аз само на теб съм ти взимала интервю, така че трябва да ти взема. Добре,
Да пожелаваме на хората. Ставаме с отворена покана, нали така? Добре. И аз благодаря. Пожелаваме никога да не забравяте откъде сте тръгнали и винаги да се връщате към миналото си, защото малко или много то ни изгражда и ни води в бъдещето, там където ние искаме да стигнем. Благодаря ви. Не забравяйте да ни харесате видеото, да коментирате какво най-много ви е харесвало, да ни последвате всичките социални мрежи и да ни споделяте. Чао и до нова среща!